Тук днем свещичките на тортите почваме болните. Обещавам само да направим ритуала с свещите. И сега да ви представя честит рожден ден Денислав, една годинка с цифрата 1. Сега да видим къде ще поставим тортата, ако не се лъжа, за тук става въпрос. А така, трябва да направим място на вас, защото... Ами ще бъде от чудесно. Правилно, вие сте направили. Второто се пале. Калитото ми се пале. Сега искам да ви кажа, мили приятели, тортите ще бъдат сложени една по една на масите. Тръгваме по часовниковата стрелка, ако не са сменили време да още. Значи първо сте вие. Ето тортичката са сами страхотни футболисти на Велислав, който става на една годинка. След което ще бъде моят приятел Иво. И накрая ще вие, обаче последните най-дълго. Не знаете. Така. Сега да видим дали всички сте държали правила. Правилата са следните. А колкото години са на рождените, но толкова се дори и тогава се допустите, когато кажем следната, се е от 5. Така. Значи, ти да разкахме нещата. Борим до едно. Просто казваме едно. Свещичка за духа. Партици не подготвя вече хепи бърдей. И малко повече, не съм, че се ми дай малко по-малко диски. И още, и още едно чудесно. Така няма да разможете да се снимате противно хем след това, хем от там снимате. Значи, колага трябва да е до така. И вие да сте така. Да, иди на тази къде. Я гъпчо. Така, така, много специален момент. Голямо напрежение, голямо останало ни изпити. И така! Аз така ще заплатава това. И така, внимание! Денислав, чакайте! Бориме до едно, нали? И казваме внимание! Едно! Айде, браво! И така, бъди живи, здраве, също нова етапче, разбира се, музиката порази, защото още малко ми музика ще се слуша много. Така, че ти дожден ден, всичко е хубаво, желаваме много любов, здраве и щастие. Така, преминаваме към следващия ни гост, който е Иво и стара гост години. Иво, къде е Иво? Те не се снимаха тримата. И така! Леле, като е вълнение, цифрата 8 е един супермен. Супермен Иво, нали? Няма да пляскаме на супермен Иво. А сега, сега, при тях правилото леко се променя, понеже той днес става на 8 годинки, ще броим до колко? Верно, как се сетихте ли, ще броим до 8 и така всички внимание. Начало, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,